За нас такива събития са празник. Ще гледаме сцената да е с още по-добро осветление, за да може още по-добре да бъдат презентирани тия физики. Цялото това нещо е благодарение на една екипна работа. Добре, ето Арнолд си е Арнолд, обаче тук в България какво правиме сега? Къде виж, времето си върви, от предния подкаст си говорехме за миналото състезание, което вече измина. Скоро предстои, няма един месец, Балкан Гранд При 6. Нали така? Да, Балкан Гранд При предстои 28 април, съвсем вече наближават нещата, близо месец има до неговото издание. И точно е нашия малък Арнолд тук на България, така да ви кажем. Очакваме ли, чакай сега да почнем оттам, да минем така плавно. Първо, очакваме ли хора от чужбина? Говорихме си предния път, много хора вече имат интерес. Очакваме, пак казвам, че Балкан Гранд При е регионално 6, ще бъде регионално състезание, няма да има професионалисти. Балкан Гранд При 7 ще бъде вече добре. Да, говорим за есеното, ще бъде и с професионалисти, съответно чуждестранното участие ще е много по-силно заради това. Нали? Да. Но въпреки това има много голям интерес към аматьорното състезание от близки до нас страни. Примерно една Турция, да кажем. Аз гледам участниците, които се записват в момента и които такова, имам доста сериозен наплив от там. Значи, те вече знаят, че там, че тук съвсем близо до тях се прави едно такова хубаво състезание. И понеже България им е сравнително по-лесна дестинация за взимане на виза и така нататък, те искат да се възползват, защото за сега в Турция все още няма NPC. Федерацията още не е навлезла. В смисъл не е навлезла. Там по политически причини. В смисъл там други са причините. Не, че няма интерес към нея, но просто трудно се случват нещата, понеже такава е политиката. До там, примерно, със сигурно ще има интерес. Други близки държави, виждам от Словакия, от Румъния, Сърбия, също проявяват интерес. Гърци, много българи, които живеят в Италия, в Англия, също искат да си дойдат да се участват на това наше състезание, защото те вече го припознах като едно така доста елитно състезание. Така че сигурно ще има, освен много българи, ще има и международно участие. Това е... Да, ето лека по лека начин се разчува и стъпка по стъпка си вървим към нашата мечта, нашия малък Арнолд. Дай Боже един ден да стане голямо събитие, не само за бодибилдинг. И добре, как протича подготовката на едно такова нещо? Това е екип, това са хора, това са записвания, Имаш ли помощ от някъде? Как се случват нещата, че да може, когато на 28 стане време, всичко да е по конец? Не мога ако мога да... Цялото това нещо е благодарение на една екипна работа. Ние имаме много сериозен екип с промоторите, които винаги можем да разчитаме на тях и всеки, знаейки и си вършики работата, може да сме абсолютно спокойни и гарантирано да очакваме поредното хубаво състезание. Вече имаме необходимия опит, стиковали сме нещата и от тук натам не е въпросът дали ще се случи, а въпросът е по-скоро с какво да надградим следващото. Това ми е въпроса. Тук вече идеята е по-скоро с какво да го подобрим, това, което вече е добро. Смисъл, че тук в тази посока се мисли повече. Интересът е доста голям, специално към това събитие. Ще има пак едно мини-експо. Доста си засилен интерес има и към него. Ще има интересни участници на него. Потвърдено ни е вече присъствието на Ахмет Ашканани, един от най-добрите бодибилдери 212, който ще бъде гост на състезанието. 212, какво е това? Бодибилдинг 212 е професионалният бодибилдинг, който е в по-малката категория до 96 кг. Не тези големите, смисъл, не че не са големи, просто са една идея по-ниски. По-ниски, Той е един от най-добрите, той е смисъл печелива и Арнолд Класик. Най-вече не искаме да правим компромис с нищо, което до сега е работило и е показал, благодарение на него Балкан Гранд При е на това ниво. Така че при всички положения няма да се направи стъпка надолу. Това, което се опитваме, гледаме да въртиме, всеки път да идват различни съдии, за да може абсолютно безпристрастно да е съдействането, което е един много важен фактор за самите участници. Ще гледаме сцената да е с още по-добро осветление, за да може още по-добре да бъдат презентирани тия физики, да изглеждат по-атрактивно, бидейки там. Експото ще се получи доста добре, защото има много интереси, много участници, които ще искат да се включат в него. Ще има интересни, най-силните български марки. Ще имаме двама госпозиори, които са класик физик професионалисти. Един е от нашия Валентин Петров, другия ще бъде едно момче испанец, което в момента живее в България.
Те ще направят guest posing, за да покажат точно как се правят нещата, нали, на по-високото ниво. А нашия олимпиец Радослав очаква ли се да го видим там? Чисто като дали ще излезне или може би просто за престиж? Всички наши, да, той ще бъде като, в смисъл, като зрител по-скоро ще бъде, но всеки един, нали, ще може да се среща с него. Малко или много това си е събитие тук за нашата държава, нали, когато има такъв тип състезание и всички, които са от сферата на бодибилдинга, очаква се да се видят там. Да са там, да, то ги привлича все пак да се... за нас такива събития са празник.